Предполагам, че не всеки може да стане акредитиран. Какви са изискванията към хората, които искат да получат акредитация? Монтански бек такъв. Престани, бе! Защо? Много си близо и магиена, смешна, бе. Погледни си физиономета. Престани да се такова. Какво? Ами казваш нещо. Не, си пак. Абе, говори нормално. Добре. Професионално апликирани покрития и достъп до тях има предвид професионалното покритие на G-Technique, което само... Махни тази чаша, защото ще я бутниш, ще ме разалеш. Чашата е била там в началото на Не, тук искам да я преместя просто, Добре. за да може да го... Окей. Когато говорим за достъп до професионално покритие и работа с такова, имам предвид покритието на G-Technique, което се казва Crystal Serum Ultra. Защо трябва да го дадеш като олигофрен? Как искаш? Ненки или каква беше там на...